Добър ден! И днес ни очаква един сравнително хладен за лятото следобед. Облачността над страната ще бъде разкъсана, по-значителна над планинските райони, където на места ще паднат краткотрайни дъждове. Късно следобед облаците ще намалеят до слънчево време. Ще продължи да духа до умерен вятър от север-северо-исток, който при вечер ще отслабне. Максималните температури ще са от 23-24 градуса във високите западни полета до около 30 в западната част на Дунавската равнина. По Черноморието в следобедните часове ще бъде предимно слънчево. Ще продължи да духа до умерен североизточен вятър, а максималните температури в курортите ни ще са от 25 до 27 градуса. Подобни са стойностите и на морската вода. По северното крайбрежие вълнението на морето е слабо, а по южното е до умерено. През следващите дни топлия въздух, който в момента е обхванал Западна Европа, ще се придвижи на изток и ще се настани над Балканите. Така температурите на полуострова ще се повишат чувствително, а в същото време на северозападните части на континента ще се пренася по-хладен въздух от север. И у нас, след сравнително хладното начало на лятото, през следващите дни ни очакват доста повече слънце и високи температури. Още утре ще се затопли с 3-4 градуса. В сряда максималните почти навсякъде ще бъдат около и над 30-те. Ще бъде слънчево с купещи облаци след обед само над планините. До края на седмицата промяна във времето не се очаква. Повишението на температурите ще продължи и в събота ни очакват стойности до 38-39 градуса. Такова време ни очаква. Хубав следобед с Нова телевизия.